и господа, този клип ще е много къс, защото сега бързам. Това ще е първия епизод от поредица на Survival. Пиша Мавия, някакси. Нещо си. Survival, така. Така, почваме. Ще спани, не ми се рече чунка. Бързо, че няма много време. Това клип ще е много къс, 5-10 минути. По-бързо е. Чувате ли бе? По-бързо е. Така. Така. Кирка бърза. Някъде тук кабелстон да ни копам. Не. Ще се направя камена да става по-бързо вместо дървена. Сега ще направи дървена. Как може. Както и да. 1, 2, 3. Трябва. Един момент да отворя малко чумата. Ау! Извиня. Братца. Сега съм щупил с ръка. Лак. Че се ударих. Както и да е. Исках да кача един друг, като за първи епизод, обаче бил много, защото бил над 15 минути, пък не ми позволява да качвам клипови над 15 минути, зато искам кратки. Надявам се да качвам всяка вечер, освен ако не накарат месеци, защото скоро няма мога. Ще все пак наказанието си наказание и трябва да го спазвам. Ако съм наказан и те, ако ме пускат, може ма... Как не пускат? Добре. Така. Между другото, в някой епизод мога да играя с Кокишме 12, който също снима клипове в YouTube с приятели. Ще го поканя, който е първи приятели, които спомням са от бебета, от малки, хайде. И все пак ще опитам да играем, да качваме. Малко съм хремав. Айде да стана. What the? Така. Сега пръчки ще ми трябват. Абе, пръчки бе! Право още. Пръчки. Ще да окоп.
след като се накрафти тиба. Вече имам от 5 минути, вау. Ого, и тикви си има. Стои тикви ли са там, бе? Да, чиква. Вау. Ако правя пак там тази чиква. Чиква. Мина. Ще оцелявам значи в мината, защото много обичам да оцелявам в мина, не знам защо. Свикнал съм. То пак една мина. Право. XP. Ела бе. Ка. Ама как ти иде? Злато часа пише на стената. Не се обърна, защото преди един път ми светиха, примерно, ето тук искам да сложа торч и ми светиха само на купището, да го слагвам. Аре бе, няма ли някаква мина? Искам мина. О, да. Да. Вот, пак торчовете са бъгнати. Бре, защо торчовете светят на толкова малко пространство, бе? Гледай, сега би. Ау, айрон. What, вода? What? No айрон. Получи, супер. Перфектно. Класик, перфекто. Крафтинг тейбъл. Този път ще събира почти всички, ако... Даже всички, защото за повече торчо. Да ви кажа, що ми искате да снимате вие, първо направете си YouTube канал. Второ, изтеглете си Mobizen for на каквото играете. Примерно, аз съм с Samsung, напишете Mobizen for Samsung. Ако сте на Lenovo, Mobizen for Lenovo. И като се направите после YouTube канал, най-горното. Като искате да спречи, натискате и по средата, по камерата, не знам, аз не използвам. Тейч. Така. Тук има ли нещо?